Здравейте хора, аз съм Васил Латов и днес ще снимам Just Punk. Нека да започваме играта. Извинете, ако ме чувате толкова тихо, но ако е тихо, ще напишете в коментарите дали ме чувате тихо или силно. Иначе няма да проверя. Иначе играта се струва много яко. Едното вторика скипна, много е тъпо. Ще го пусна после този клип. Явно тук съм излена гаци. Играта съм гледал клипчета, супер смешна е. Ще се пробвам тук да мина една мисия. Извинете, заекаме за малко. Ами, вижте, тук сега мисля, че трябва тук да седна. Тук имаше някакво списание, но това видя само едно. Да, това беше много яко. Плейбот. Прото брат. Basically, we need you to infiltrate the Soviet consulate. They've taken some of our important technology, and it's imperative that we get it back in the right hands. As usual, here's your mission on subscription. Don't take too many. If you need me, I'll be in the wine cellar. Ето към май, че трябваше да взема пътищата и да ги изпия до тук някъде. Так само, нали, да включа в началото, да знам какво да правя. А то тук дрем. Гачи матката. Видяхте ли там? Just yes. Да бъдем взема нещо. Така, тук Juniper Strike или. Аз винаги продължавам всяка игра най-напред. Чуть, моля го чупите от само. Какво правиш, бе? Преди това пробвах да снимам няколко пъти на една друга игра, обаче нещо с Bandicam не може да се снима на нея. Не мога да след името на играта. Ще напиша сигурно после това в коментарите. И сега съм уинер и вратиш. Тя е на любимата му музика. Ако нещо няма звук от играта, много съжалявам, ще го оправя това някога. Не знам, нещо ми се е бъгнало ли. Ще видя, ще го оправя. Скоро време не ви обещавам. То така да обеща, нито да ви обещава толкова културно отказване. Това ще е супер бърз клип, ще свърши супер мега бързо. Мисля, че в този ден ще трябва да скочим да едно, защото е отворено. Такова нещо да няма. Здрасти, камера. Това пусти горе, гачи камерата, бе. Ами вижте това уравнение, аз производих и бързо, съм дивена. Знам се найде в момента какво направя. Снимам си гази. Така да си вземем снимката. Тук мисля, че... да, тук нещо трябва да го покажем това. Вземем газина. Fire alarm. Се върна това, за първи път го видя. Боже, това е гачи простотията, брат. Стопите. Така. Стига. Ами, мисля да спра клипа във вратата. Така да се каже. Гледайте, ако искате всичко по същия модел. Обадете се на едно, две, три, нещо си там две. И си купете същата врата. Не, базикам се. Чао, няма да се видим повече. Не, базикам се, ще се видим, чао. До скоро.